Дадохте ли тези 600 лева? Дадох ги, да. А като ви подаде той парчаж документ, този Християн Наумов, представител на фирма Циклоп, на частната фирма Циклоп, вие не му ли казахте, дай ми официални счетоводни документи? Той ми каза, че нямаше вече квитанции останали при него. Че няма останали квитанции при него? Да, и вместо квитанция написал ми тази бележка. И вместо квитанция? И ми каза, че в касата, където фактически би трябвало да се плати, там ще го приемат, защото се е подписал. Защото се е подписал. Низар, кой определя какъв наем да плати в този прочут студентски блок номер 8? Кой определя какъв наем да се плати? Ти плащаш 600 лева. 300 лева ли иначе ти е наем? 300 лева наем. А другите студенти плащат друг наем. Да. Защо ти плащаш 300 лева? Какво ти отговаря на този въпрос Християн Наумов, шефа на фирмата Циклоп? Ами не съм сигурен, но аз слушам фактически представителя на фирмата, а той както на мен ми се представи като управителя на 8-ми блок. Да. И щом той ми каже 300 лева е найма, аз... Ти трябва да платиш. Да. И така, уважаеми зрители, аз ще помоля Мартин да върне на тази касета, която днеска заснехме. В началните кадри, Мартин, сме показали една кола, един Мерцедес. Когато влизахме вътре в блока, уважаеми зрители, много студентите ни казаха, ето, този Мерцедес е на Християн Наумов, той е тук в блок. И вие ще видите след малко този Мерцедес, който всеки ден се паркира там, ето го, 5670. Това е Мерцедеса на този Християн Наумов, представител на фирмата Циклоп, който държи 3 етажа в този студентски блок и човека си е прав. Той е взел тези 3 етажа да ги управлява и той не бива да бъде обезпокояван при ползването на тези 3 етажа, както ви прочетох елемент от договора. Същия е този Християн Наумов. Вие го видяхте как го търсех в стаята му. Ако обичаш, Мартине, покажи още веднъж тези кадри, в които аз го търся в стаята. Виждам отдолу в процепа на стаята, уважаеми зрители, че се мърдат обувки. Той е отвътре. Обаче не ще да отвори. Не само това, непрекъснато заключваше зад нас врати в блок номер 8, като ли това е негова собственост. Блок номер 8, господин Наумов, е на Софийския университет Климент Охридски. Вие държите 3 етажа. Ето, това е точно така, Мартине. Към нашата част се връщаме. Ето, това е стаята, в която беше Християн Наумов заключен. Какво унижение! Всеки случай адвокат Богданов. Какво недостойно поведение на един човек, който взима такива бележки от Низар за 600 лева, 300 лева депозит. Кажете, това нормално комуникиране ли е между Християн Наумов, човека, който, както виждате, с Мерцедес си паркира пред блока и който държи 3 етажа от този блок и настанява Низар, йорданския студент, и му дава той, за мен това е фалшив документ. Значи, безспорно се касае за ненормални отношения наемодател-наемател. В случая документа, който ни беше показан, не отговаря на никакви изисквания на закона за счетоводството. По този начин се събират обаче едни необлагаеми доходи. Точно така. Едни доходи, кой може да каже какъв е наемът? Не оставят никаква счетоводна следа. Точно така. Тази хвърчаща бележка, ако влезе в рамките на един съдебен процес, в най-добрия случай би била някакво начало на писмено доказателство, но в никакъв случай не е писмено доказателство, защото най-малкото тя не сочи за кой обект заплаща, кому заплаща, колко заплаща и кой получава сумата. С други думи казано, този документ, дори и да е върху един бял лист написан, би следвало да бъде написан от лице, което по силата на закона или по силата на някакво упълномощаване представлява наемодателя. Точно така. Сега ще помоля Мартин да покаже отново. Мартине, малко ще си играем с тебе на... Казвам ви, уважаеми зрители, нито съм монтирала материала, нито съм го преглеждала. Както знаете, тук в студиото на Канал 3, искам още да ви кажа, че днес, по времето, в което стачкуваха студентите, аз казвам стачка, това беше протест. Защото в една стачка има диалог, в протеста няма диалог. Нали? В протеста казваш исканията си. По времето, когато протестираха студентите, аз нарочно точно по това време отидох в блока, за да видя колко от тези хора са отишли на протеста, колко от тях живеят, студенти или са не са ли студенти, какви пари плащат и въобще за каква корупция става въпрос. Блока отвънка да ни покаже само един кадър и през това време ще задам въпроса на адвоката Богданов. Казаха ми в Софийския университет, Иван Петков, заместник ректора на Софийския университет, че
договора, който е сключен между Софийския университет и фирмата Циклоп, бил търговски договор и бил, представете си, адвокат Богданов, тайна. Но каква тайна може да има в една... И то си приличи, че е явна корупция. Може ли малко по-нагоре да видим блока, защото този блок е собственост... най-вероятно затова е тайна. Ма това наредно ли да е тайна един такъв договор? Значи, уважаеми зрители, това е блока на Софийския университет, който е на 13 етажа. 3 етажа от тях, 10, 11 и 12, са отдадени под наем на фирмата Циклоп с един, както разбрахте, неясен договор. И шефа на тази фирма там, Християн Наумов, чието мет видяхте преди малко, той събира както си иска наем. 300 лева, там 200, ето го, този е блок. 300 лева, 200 лева. И така, сега аз ще помоля след малко нашия режисьор Мартин да върне там, откъдето бяхме спрели предишния път, за да видим, Мартине, ние се качихме на тези 10, 11 и 11 етаж, да видите адвокат Богданов за какво става въпрос. Обръщам се към Йоана Аркуди. Йоанна, вие сте гъркиня. Да. Какво следвате в България? Медицина. Медицина. Да. Познавате ли Християн Наумов, представител на фирмата Циклоп, когато преди малко се опитахме да открием, той се криеше в стаята си? Да. Познавате го? Да. Сключвали ли сте с него договорни наемни отношения? Не, нищо не съм сключвала с него. Само оставих му парите, които той ми каза. И той нищо не ми даде, нито квитанция за септември. Вие му оставихте пари? Колко пари му оставихте, Йоанна? За септември, да? 150 лева за депозит и 150 лева за найема. Добре, той не ви даде бележка официално? Аз му казах, искам квитанция, просто той ми каза, нямам сега, ела в понеделник. Така? Върнах се в понеделник, от ден на ден той играе с думи, нищо не имаше. Да, не ви даде. Значи този човек, адвокат Богданов, си е там. Защо да не си е там, след като лично Софийски университет е изключил с него договор, в който пише не обезпокояване, да не бъде обезпокояван по време на ползването. Извинявайте много, той може да настани Ал-Кайда там. Не е ли така, адвокат Богданов? Какво значи това? Да, вероятно може да я настани под наем. В края на краищата има служби, които следва да проверят дали няма наистина Ал-Кайда там. Да. Сега аз ще помоля Мартин да пусне този материал, който ви казах, уважаеми зрители. Аз се опитах да разбера как се стопанисват тези 10, 11 и 12 етаж. 3 етажа. Това са 1000 квадратни метра, които са дадени да се стопанисват и да не бъде обезпокоявана тази фирма Циклоп. Ето сега опитвам се да отида да видя. Трябва да ви кажа, че стая до стая, страшно. Това е домакинката сегашната. Нека да чуем. Кои етажи държат фирмата Циклоп? Значи целият този етаж. Целият първи, 10, 11 и 12. 10, 11 и 12. Те изпълняват ли си договорните задължения, така както са ги описали в договор? Значи трябва да проверите първо договор в Софийския университет какъв е. Аз съм го проверила и виждам тук с очите си за какво става. 75 стаи имат, предполагам всичко е настанено. Знаете ли на какъв принцип се взимат парите тук от студентите? Знаете ли какви мога да ви кажа? При нас се плаща директно Софийския университет. При вас? От студентски общежития. Вие знаете ли за какво става въпрос тук на тези прочути 10, 11 и 12 етаж? Знаете ли, че има преписка в районното управление? Знаете ли, че има сигнал от посланника Йорданския? Знаете ли, че има преписка в прокуратурата? Касаят студентски общежития, ще ви кажа всичко. Това не е ли студентско общежитие? Сега искам да ви кажа, че тази жена, домакинката, след като аз отидох при нея и правих това интервю, естествено жената е неудобно да каже каква е истината. Всички знаят за какво става въпрос. Веднага в момента и се обади заместник ректора на университета и каза да не дава интервюта, нещо повече да бъде изгонена. След което аз отидох в нейния кабинет, последвах я. Трябва да ви кажа, че такова нежелание да сътрудничат на екипа на Канал 3, нито един българин не пожела или чужденец не пожела да даде интервю. Аз още веднъж благодаря на Низар и на Йоанна, защото единствено те дойдоха тук в студиото да разкажат тази история. Какво става с тази фирма Циклоп? Уважаеми зрители, ето на тези хвърчащи листове, аз, така да се каже, ги взех от домакинката на сила, защото тя жената не искаше да ми ги дава. В едни документи, в които аз виждам, че тази фирма Циклоп е настанявала когото и както си иска срещу суми, никой не може да твърди какви суми са взети от българи и от чужденци. На практика
Студентския град няма студенти. Там има всякакви, които са настанени. Запознах се с кебапчия, производител на дюнер, кебаб и чистач на улиците, продавач на гащи, чорапи, дантели, там на... Все хора със семействата си, някои от тях, които нямат нищо общо с студентския град, нищо общо с Софийския университет, но там бяха пуснати под наем да живеят. Не е лошо така за 100 лева наем, що не? И аз бих се съгласила. Всички наеми се взимат от тази